Новата ни история, Гвардейски оркестър също изпълнява своите функции като водещ оркестър в българската войска и армия, но и е ония фактор с развитието на музикалната култура, без който нашето общество не е могло да мине. Всъщност това е оркестър, който е изпълнявал винаги нова българска музика в периода от 50-те години до края на 20 век. Няма форум на българска нова музика, няма български композитор, който да не е искал да напише произведение за този оркестър и този оркестър да го изпълни. Този оркестър е записал не много плочи в Балканото. В това време са работили композиторите, диригенти, Жеко Димов, най-големи за всички времена, който е написал най-хубавите маршове, Николай Браданов. Това е гвардейският диригент, който ще остане в нашата история, създал най-добрите концертни маршове. Никола Казасов, Емил Врачански, покойник Диан Диханов, все личности, които са работили всеотдайно за развитието на музикалната култура. И преди да ви изпълним последното произведение, искам скоро да ви кажа, че тези момчета са единствените, това са част от оркестъра, разбира се, са единствените, които са свирили пред публика над 15 000 зрители. Аз навсякъде го казвам, защото почти няма български, да ни кажа, няма за нито един момент от нашата история български оркестър, било то духов, симфоничен или какъвто и да е друг, да е свирил пред такава публика като брой. Това са големите зали в Хамбург, в Кьолн. Това е оркестъра, който на 2 пъти свири в продължение на 4 часа на големи световни дефили, веднъж през 2009 година в Санкт-Петербург, наблюдавано от целия свят, на 13-то издание на най-добрите военни оркестри от целия свят и през 2022 година на изданието на най-добрите военни оркестри от цял свят в Базел. Дефилето продължи 4 часа, излъчвано по швейцарската телевизия, което беше преподавано и в Германия, и във Франция. И по данни на полицията в Базел, този целият формат се е наблюдавал над 350 000 жители и гости на града на живо. Така че с гордост може да кажем, че продължаваме да пазим традициите на онези наши предшественици, които са създали цялата ни музикална култура. И преди да изпълним последното произведение, ще поканя Янко Лозанов, артист, рецитатор, актьор, представител на ансамбъл на въоръжените сили. Ние с него направихме един експеримент. В началото мислихме, че няма да се получи, но всъщност стана много добре. Върху един марш, поет на шипка, така успяхме да вкараме текст на Иван Вазов, благодарение на неговия майсторлък, на неговото майсторство. И в тия последни няколко години успяваме да го изпълним това произведение и то носи сериозно достолепие и гордост на военно-оркестровата служба на българската армия. Янко, ти си. Нека носим и още срама по челото. Синила от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне кът облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята. Века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, с чупените око и дирите стидни, повратени още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди.
Заштото там не иде на връх планината, што небето синьо крепи с рамената и стига се някой див, чудовен връх, покрит с бели кости и с кървав мък на безсмъртен подвиг паметник, огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живее и в нашата история, как легенда грее, едно име ново, голямо, антично, като Тернопил славно, безгранично, що отговор дава и слива срамът, дивна клеветата, строшава замът. Još Balkanът, щом буря зафаща, спомня розмер бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой от